Аз съм Радина Томова, на 15 години и тренирам художествена гимнастика. Започнах да се занимавам с художествена гимнастика, когато бях малка и видях по телевизията едни много красиви и грациозни гимнастички и реших, че аз искам да бъда като тях. Когато влезнах за първи път в залата, бях на 8 години. Имаше много малко деца, защото аз бях едно от първите в спортен клуб Локомотив София. Моята първа треньорка е Катрин Велкова. Да, тя е едно от златните момичета на България, световна шампионка. Когато влезнах в залата, аз нямаше от кой по-голям от мен да се науча. Затова следвах указанията на треньорката ми и заедно вървяхме напред. Тя много ми се караше за колена и подиоми и беше много взискателна, търпелива и грижовна към мен. Тя ни е разказвала много, споделяла ни различни истории и ние се опитвахме да взимаме пример от нея. Често ме наричат звездата на спортен клуб по художествена гимнастика Локомотив, но това ми дава гордост и честимо да вървя напред, но в никакъв случай не ме е притеснявало на състезание. Това Катрин Велкова да ми е треньор е едно много хубаво чувство. Тя може да те научи на много неща и да бъдеш много добър човек, не само в спорта, но и в живота. Моето любимо съчетание е от последната ми година девойки старша на въже. То наистина много ми харесваше. Любимият ми уред е лента. Просто много ми харесва самата техника и това колко е красив самия уред. До приемането ми в националния отбор през 2019 година аз тренирах в спортен клуб Локомотив София. А когато ме приеха в националния отбор, започнах да тренирам при госпожа Валентина Иванова. Тренировките ми в националния отбор се промениха, като станаха по-отговорни, по-концентрирани и по-сериозни. Госпожа Иванова ме научи да бъда много смела на килима. Преминаването от девойки към жени не го усетих много. То стана доста бързо. В момента тренирам при госпожа Каратанчева, която е много търпелива и изискателна. Много се радвам, че съм част от националния отбор, че имам възможност да се сприятелявам с нови хора. Нямам най-близка от отбора, защото всички са много добри приятелки и много си помагаме една на друга. Конкуренцията помежду ни е само на килима. В живота ние много си помагаме и сме загрижени една за друга. По-големите от нас ни дават съвети и ни напътстват в правилна посока. Когато сме с другите момичета от националния отбор, ние си разказваме различни истории, забавляваме се и си говорим. Прекарваме време заедно само в залата и рядко навън. Любимата ми чуждестранна гимнастичка е Линоя Шрам. Много я харесвам, защото е много динамична, мащабна, прави много сложни елементи. От българските гимнастички любима ми е Боряна Калей, защото прави много хубави пируети, много хубави букви и сложни елементи. От Боряна Калей най-много искам да взема това как прави уникални поетета и аз се стремя да постигна това. Имам две любими състезания. Едното е Корбей-Есон във Франция. Тогава за първи път като девойка се представих от името на България.
Тогава спечелих златен медал на лента и бронзов на въже. А другото ми любимо състезание е в Румъния, което беше миналата седмица и на него се чувствах много добре и сред много хубава обстановка. Когато излеза под името на България на състезателния килим, аз се чувствам много уверена, спокойна и можеща. Разкажи ни за един твой ден, какво представлява? Ставам сутрин много рано, след това пътувам до залата, тренираме от 8.30 до 6.30, след това се прибирам, пиша домашни, вечерям и лягам да спя и на сутринта пак същото. Аз уча в 153-то спортно училище на Локомотив София. И съм на индивидуално обучение. Нямам много свободно време, но когато имам, се опитвам да го запълня с това, да прекарвам време с близките си и да се разхождам навън. И аз много обичам да тренирам и наваксвам с уроците сама вкъщи. Най-трудна ми е математиката като предмет, най-лесна ми е географията. Разкажи ни за тази една година, в която всъщност ти премина от девойка в жена, но вие бяхте почти постоянно в някакви карантини заради обстановката по света, не само в България. Заради COVID-пандемията нашата подготовка прекъсваше постоянно и не тренирахме пълноценно. Времето минаваше много бавно, когато не сме в залата. Най-много ми липсваше срещата ни една на друга като приятелки и това да тренираме заедно. Ако не бях гимнастичка, сигурно щях да остана да уча, но много се радвам, че съм избрала този път. През свободното ми време обичам да се разхождам, да карам колело и да бъда сред любими хора. Краткосрочната ми цел е да се изява в жените и да покажа какво мога. Дългосрочната ми цел е да представим България на европейски, световни и олимпийски игри.